момента часът е 4:43. No way! Както може да видите, сме станали доста рано. Това не знаеш, че се намира тук. Тротуарите са буквално празни и не съм видял нито една кола. Здравейте, приятели, и добър ден! Както сте разбрали от заглавието, днес ще се разходя и с мащабния пазар на Димитровград. А пък вие, ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. А сега да започваме! Първоначално трябва да си хвана влака от Асеновград до Крумово и след това да се прекача на друг влак, който ще замине за Димитровград. Винаги като пътувам нататък, се радвам на красивия пейзаж, който ме заобикаля. И какъв късмет! Винаги пътувам рано сутринта. И така, ето че пристигаме в Димитровград. Както може да видите, това е ЖП гарата там. Сега ще видим какви са автобусите за Хасково, ще посетим и него. И след това се насочваме към общински пазари, които отварят в 8:30. Сега е 7 часа и 10 минути. Тук в момента се намираме на нещо като център в Димитровград, но изглежда много интересен. Има магазинчета отстрани и в средата е една огромна алея. Има малки кафенета. Та, ако това е център, бих казал, че е много интересен. Ето тук има някакъв паметник и нещо като пеещи фонтани. Какви интересни лампички или какво са това. И един доста интересен надпис, на който пише Димитровград. Центъра е невероятен. No way! Това не знаеш, че се намира тук! Нямах си на идея, че тук е комплекс Планета Пайна. И така, хора, хапнахме малко, сега се насочваме към пазара. Ето, може да го видите, най-вероятно това му е началото. Нямам търпение, днес е неделя и за първи път аз посещавам този пазар. Знаете, Димитровград се слави с най-големия пазар в цяла България, така че дано да намерим нещо интересно. Ето го и пазара, скъпи приятели. Ефтини вентилатори. Почна се. Не е дълги. Има комари. То всяка година има комари. Имам чувството, че съм в Одрин. Разгледах пазара с дрехите и текстила, но се оказа, че повече ме интересува автопазара, където има по-голям шанс да открия някоя техника. И така приключихме с пазара за днес. Намерих няколко мега яки диска от миналото, както и няколко запечатани ретро касетки на супер ниски цени. След като си свърших работата тук, веднага се насочвам към Хасково, където ще се видя с един приятел. И така, ето ни вече в Хасково, както можете да видите. Пристигнахме с автобуса и сега се насочваме към някъде, ние не знаем къде ще отидем. Ще се разходим малко, да видим другата част на града. Много е интересен този град сега, примерно, как ще слезем надолу и след това ще изкачваме. Все още вървим. И така, ето че отново се срещаме с малката рекичка в Хасково. Вижте колко е маничка. И така, в момента се намираме в жилищен квартал Червената стена, както може да видите от онзи надписта. One eternity later. И така, хора, свърших уникална работа в Хасково. Много съм доволен. Купих си една уникална аудиосистема и един Blu-ray плеер, който е много як. Сега се насочвам към автогарата на Хасково. Имам 3 часа до влака, това е лошото. Ма ще измисля нещо по-да правя, се ще намеря. Сега завършваме деня с малко тортичка, както може да видите. Имаше едно много приятно магазинче. Е тук на главната улица. И си взехме малко тортички. Сега ще чакаме да дойде някакъв автобус за Димитровград и се прибираме. Няма да повярвате какво се случи. Разбрах се да се видя с един стар, но много близък приятел в Димитровград, който ми показа много интересни обекти, които никога нямаше сам да намеря. Също така ме запозна с неговия братовчет, което беше още по-яко. Абе, 0,8 са топ! За жалост обаче времето ни заедно беше малко и ако това видео направи 15 харесвания, ще отида отново и ще остана повече. Ето че дойде момента да се хвана влака за Асеновград. Но нека не забравяме, че пътят ми е доста дълъг и винаги може да стане някой непредвиден инцидент. Както можете да видите, влака за Димитровград тръгва.
А влака за Пловдив ще тръгне след малко. Това всъщност е влака, от който аз слезнах, докато дойда до Крумово. А още по-забавното е, че всеки момент трябва да пристигне влака за Асеновград. Но кога ли ще дойде? Това никой не знае.